Добър вечер! Днес се поздравяваме през открехнатата врата на българската демокрация. Добър вечер и от мен. Вие гледате централната информационна емисия, представена от Екип 2. Новината на деня може да бъде формулирана с различни думи. Тя може да е оспорвана, ругана или поласкавана. Ясно е едно. Изборите дадоха на нелепия ни живот друго име. Името, уважаеми зрители, е демокрация. Днес се събудихме други хора. Хора, упражнили право на свободен избор. Със своя глас, не с декрет, у нас установихме, ако не друго, поне многопартийната система на съвременните демокрации. Всеки от нас, който успявал до сега да си подаде носа зад желязната завеса, е бил приеман като хора, като човек от друг тип. От днес думите «Аз съм българин» звучат различно, не като вчера. Каквито и да бъдат окончателните резултати, ние ще продължим да настояваме на правото си на избор. А това ще значи, че гласовете ни на доверие няма да бъдат давани веднъж и завинаги. Днес, 11 юни, държавният глава Петър Младенов покани в президентството ръководството на Централната избирателна комисия, начало с нейния председател професор Живко Сталев, и лидерите на Българската социалистическа партия, Съюза на демократичните сили и Българския земеделски народен съюз Александър Лилов, Желю Желев и Виктор Вълков. Професор, господин Попов не се нуждае от представяне. Разговор, който имахме предварително, беше същия, но преди да ви питам за мажоритарната система, искам да кажа, че от списъка, който е дошъл до сега, най-високият процент на избране е 95,43, а най-низкият е 51%. Какво ново по мажоритарната първо до този момент, господин Попов? Новото е, че ние прегледахме против всички протоколи, които има значение за изхода от тази част на изборите. Обявихме допълнителни имена на лица, които са спечелили изборите. Утре, вероятно, ще можем да съобщим и всички останали, тъй като очакваме резултатите от някои страни, където също се гласува по мажоритарната система. В Чехословакия днес също се говори за коалиционно правителство след демократичните избори от края на миналата седмица. Но бързата публикация на резултатите от тях, както и самите резултати, не създават трудности на президента Вацлав Хавел да определи управляващата партия или партии. Подробностите от дежурния редактор Емил Милдов. На пресконференция в Прага Михал Жантовски, секретар по печата на чехословашкия президент, коментира резултатите от парламентарните избори, в които безусловна победа постигнаха представителите на гражданския форум и неговия партньор в Словакия Обществеността против насилието. Както бе съобщено, сформирането на новото правителство ще бъде възложено най-вероятно на сегашния премиер Мариан Чалфа. Съставянето на новия кабинет ще зависи от решението на президента Хавел дали да се кандидатира или не отново за поста държавен глава. Мнозина наблюдатели са на мнение, че кабинетът ще бъде коалиционен. За първи път в следвоенната история на Чехословакия в него няма да бъде представена комунистическата партия. Докато резултатите от изборите в Чехословакия са напълно известни, ние в България ще почакаме още и очевидно това очакване няма да е съвсем спокойно, въпреки призивите. Ето доказателства. Днес стотици хора бяха обхванати от крайно напрежение, което представителите на по-младото поколение познаваме само от книгите и историческите филми. Пред Народното събрание се опитахме да вникнем в причините на това стресово състояние. Много от тези хора имат лични впечатления от изборите. Други са повлияни в голяма степен от почти фантастични слухове, които все пак трябва да бъдат внимателно проверени. Очакваме решението на Централната избирателна комисия. И няколко кадъра от събитие, чиято точка на катарзиса все още не е постигната. Точно преди 2 часа пред Народния дворец на културата започна протестен митинг, който всъщност не беше и завършвал. Той е на Съюза на демократичните сили. Подробностите до този момент. Се предизвика хиляди хора на денонощни демонстрации в столицата, които днес в 18 часа се обединиха в масов митинг на СДС. Ето техния отговор. Ще искаме там, където грубо, брутално,
противозаконно е нарушена процедурата да бъдат анулирани изборите и да бъдат насрочени нови. Приятели, погрешно е! Погрешно е да се мисли, че ние сме загубили изборите. Това просто не е вярно.